край, родина, мила родина, ти си земя рай, твоята хубост, твоята прелестахте нямат край.続きまして日本国国歌です。独唱は川端要さんです。 Now the national anthem of Japan is performed by Kaname Kawabata. 君が代は潮にや潮にさざれ石の岩となりて苔のむすまでМанолев. Не е лошо изпълнение и резултатът е открит. Много интересна траектория описа топката. Хубав удар, който заблуди Кавашива. Много сериозна грешка на вратаря, който на пръв поглед не трябваше да бъде сериозно затруднен при този удар на Станислав Манолев, но струва ми се, че топката лъкатушеше във въздуха, заблуди японския вратар и ето, че в края на кращата се оплете в неговата мрежа. 1-0 за България след гола на Станислав Манолев още в третата минута. Виждаме колко странна траектория придоби топката. Много интересно движение във въздуха. Самият удар, който Манолев опита, предвещи привлекателен за окото футбол, но убийствена успеваемост, а когато нападателите на България не бележат, тогава го правят Манолев и Хасебе.